доста време това не съм го правил, но се завърнах. Вече ми нямаше може би вече около 4 години. Да, ако добре си спомням, вече 4 години ме нямаше. Бях извън YouTube, но от един месец, от 2 месеца вече, отново се навъртам около YouTube и такива неща. Едитвам видеа на едни приятели и сега реших да стана пред камерата и да почна да снимам. Тук просто наистина от толкова много време ме нямаше, че една събрах днеска смелост да излезна и да говоря с вас. Нали. Не исках, беше ме срам от видеята, които правих преди и така не можех да намеря смелост за да заснема това видео. Аз съм лично такъв човек, който много обича да прави контент, много обича да едитва, да гледа контент и аз лично се надявах някой път да се завърна. И наистина тук искам да благодаря на Даниел, човек, с който правим най-добрия подкаст. Искам наистина да му благодаря, защото той ми даде кураж, ако мога така да го нарека. Той ми даде кураж да започна и ето ми тук. Сега, къде бях тези 4 години? Най-общо казано, гледах контент, учих се как да едитвам, едитвах някакви видеа, които буквално има видеа, които съм ставал, снимал съм ги и все още не са качени. И дори не мисля да ги качвам. И сега в този канал вече ще коментираме всичко, всякакви теми в BG YouTube. Може дори и да правим малко теории, на къде мислим се развие български YouTube. И така, представете си нещо Кралски Александър is Walking, детската им версия. Наистина, много се радвам, че мога да стана тук пред вас и да ви кажа, завърнах се. И това завръщане ще е за постоянно вече. Наистина за постоянно се завръщаме. Ще гледам всяка седмица или поне през 2 дни, ако 2 дни или една седмица, да има поне по едно видео. Защото аз искам да кажа контент, аз искам да се развивам, в тази общност. И да, може да сме малко хора, тук в този канал, но все пак аз се радвам. И тук искам пак да шаут-аут на Дани, че ми помогна с микрофоните, защото моят микрофон още не е дошъл, а трябваше за днескашното видео да дойде, но не е дошъл. И да, просто искам да ви благодаря на вас, че ме изчакахте толкова много време. И ви обещавам, сега се завръщаме с много голям контент. Наистина ще правим всичко, дори след това видео, като го едитна, като го кача, ще снимам видео за новото видео на Александър is Walking. Ето го, тук. Само като тъмнел ви показвам. За българските бит схеми в Twitch, която на мен тази тема ми беше много интересна. Това видео съм го гледал няколко пъти и съм доста наясно с темата. Коментирал съм го с стримари на стримовете им. Съм им писал въпроси и те ми даваха дори съвети. И дори в момента съм си изкарал един
листето тук с темите за другото видео, не за това. За това видео искам само да ви кажа, че това е лек тизър, че наистина искам да се върна в YouTube, да съм малко по-редовен. И в TikTok, и в Instagram ще съм по-редовен. Там в YouTube ще качвам изрезките от видеята ми, а пък в Instagram апдейти. Нали, примерно, ако нещо не мога да примерно, ако се разболея и не мога да снимам видео, ще кажа така, не мога да снимам видео и ще кача стори. Наистина, ще се радвам. Пишете ми коментари, примерно, някаква друга тема, ако се да обсъдим в някое друго видео. Ако коментарите не са изтритите, ако не са блокирани, защото от няколко видеа насам, в канала на Дани, коментарите са ни блокирани и ние пак повтаряме, нали, коментирайте и накрая, коментарите са блокирани. Искам малко да си поговорим за подкаст. Тук ще си поговорим за точно какво правя, че да се върна. Нали? Точно какво направих, че да се върна в тази сфера YouTube. Преди някъде, няма един месец горе-долу, с Дани си говорихме за YouTube. И нали, той ми каза, че снима YouTube видео и аз му викам, дали бе, я да видя. И видях. Бяха готини, виждам, че се забавляваше. И си казах, и аз мога, бе. И аз мога да снимам видеа. И аз мога пак да снимам видеа. И аз дори му предложих да едитва някой от видеата. Той каза, не, в момента не качвам. Свързах се с един друг приятел, който е доста стар приятел така, който той пък качва, нали, видеа в YouTube и в TikTok. И на него го питах, брат, искаш ли да ти едитвам? И той ми вика, за колко? Аз викам, безплатно. И той ми вика, окей. И така едитвах някои от видеата. Едно от видеата му има 1000 гледания в YouTube, което за дете, нали, защото ние слушаме деца, за дете е много добро. Много е добро това за дете. А пък за, нали, ако е някакъв по-голям канал, пак е приемливо. Сега това видео ще е макс 10 минути с едитинга. В един даден момент просто реших да спра с YouTube. Иначе, както знаете, качвах видеа, шортове. Като цяло не ме интересуваше кой ме коментира и кой ме гледа. Но просто не знам защо, но в един момент нещо тук горе ми прещрака и си викам, братя, да спра, да не ми се подиграят. За какво ти да ти се подиграят, стига са. И спрях. Нали, не исках, но спрях. И това няма никога да се го простя, защото това е нещо, което аз съм казал, че няма да правя. Тук наистина не ме интересува чуждото мнение, не ме интересува хората, какво мислят, какво говорят за мен и така нататък. Като цяло е това за това видео. Много ви благодаря. И чао!